Здравейте, реших да поговоря малко за тапите по немските магистрали. Не знам тази колко е дълга, но съм в нея вече около час. И както виждате, така съвсем полека се придвижваме. Най-дългата като разстояние, не помня колко беше, 2 часове, беше 123 км, което беше страшен рекорд лично за мен. Това беше около Хамбург. Петъчен ден, както днес, страшно много каравани, ремаркета с лодки, колесари, нали? Кемпери, всеки беше тръгнал на някъде, освен нормалния трафик, който си го има. Тук в случая напред виждам сини лампи, пътна помощ, пожарна дори. Предстои да видим за какво става въпрос. Но такива от около 20-40 км тапи, те са направо са обичайни, на моменти, не постоянно, разбира се. Тази, която беше толкова много дълга, там обаче движението беше много затормозено, но се движихме с около 30 км в час постоянно. Да речем между 15 и 30, докато има такива, в които наистина седиш. Реално не са дълги, но са като часове продължителни. Тук гледам доста войска се е изсипала, войска в кавички. Както виждате, има оставена просека, сега освен летал Volkswagen, който предето явно той не е с другите. Оставя се просека, нормално е да минават линейки, пожарни и други там служби, които се налага да минат при нещо, каквото виждаме тук, което още не знаем какво е. Аз ще направим малко. Тук, както виждате, сигнализацията, дори когато косят трева, е много сериозно. Значи цели километри са с лампи, с такива стрелки светещи, с конуси и за едно косене на трева понякога има задръстване на магистралата и се кара с много ниска скорост. Тук какво ли е станало? Да има спасителни служби и така нататък. Една кола виждаме, втора кола виждаме, няма нищо няма на колите. Колкото има някакви леки обслужване или на едната кола airbag отворен единия, но виждате, то страшно много внимание се обръща, когато има нещо такова. Аз ще ви кажа тук как стои въпроса с когато закъсаш на пътя. Задължително, нали, спираш отстрани в аварийната лента, задължително се слага жилетка и се стои настрани от колата. Много често от другата страна на канавката. Нали, сещате защо? Защото може да стане катастрофа, някой не внимава, да блъсне въпросната кола, докато вътре стои човека и така нататък. Да ни обяснява. И има оранжеви будки, така да го кажа, с надпис SOS, което е един вид като телефон. Казваш къде си, ето тук е тази, която е в тясно сече, зад мантинела. Това нещо с знака за телефона, то винаги мъждука, винаги свети лекичко и през нощта можеш да го видиш и отиваш при него, заставаш зад тази въпросната мантинела, ако там където ти е колата няма къде, няма покритие и нещо такова. Застава се зад тази мантинела. Има и друг вид от такива, така наречените укрития, пак направени от мантинели. Понеже не са много от най-умните, не мога да ви го обясня, ще трябва да просто като го видя някъде да са подсетени да ви го кажа. Реално доста се обръща внимание на безопасността. Сега преди малко бях страхотен канал, обаче няма как. Някой ден като взема камера ще мога да показвам. Или просто като спра до някой канал да почувам. И си направя една разходка покрай него.
Сега често казано и да ви кажа къде съм се запътил, не знам. Просто въведох координати и тръгнах. Реално имам два товара. Единият беше сутринта от Лихтенщайн. Това е миниатюрна държавичка, не е град държава, но има площ при нея, обхваща доста и планина и поле. Но да речем, че колкото някоя много малка област в България, дори може и по-малко. Но въпреки това, че е малка, че нямат къде да изкопаят ресурси и реално те може и да имат, но не го правят, там си има производство, има си бизнес, върви. И реално там натоварих метал под формата на много финно, не знам, или пръти огромни, които са много хубави лъскави излъскани, явно са за някакви специални машини или нещо такова. Хората произвеждат, работят така наречените стоки с висока добавена стойност, което ще рече по-специализирани продукти за машиностроение, да речем нещо по-скъпо за авиация, тези неща, за електроника и са висока добавена стойност, защото там се използват специалисти, обучението, да речем, на един нормален работник, който да работи на една машина там, може да трае години. И така нататък, съответно заплащането най-вероятно е добро там, като да е такова. Но там, където аз бях, самия двор на фабриката, вижте тук ето BMW Cabrio, фабриката имаше доста сгради, имаше много офис сгради, имаше стара запазена сграда, първата, която е била. И ми разрешиха да снимам, вече така снимам. Току-що се беше разотишно някакъв семинар, имаше много костюмирани хора. Но в крайна сметка всички отиват да пушат на едно и също място, върху дърви позиции. Кой с работните дрехи с сейфти шут с кофите, кой с костюма, кой с там каквото. Всичките шиха да ядат всичко. И никой не се притесняваше от други, че е станал до него. Някакъв мега шеф, може да е шефа на корпорацията и обикновения работник, мотокариста да речем, или там оператор на някаква машина в цех. Нямаше никакви дори такива странни погледи, ти какво правиш тук, всичките дори се разговаряха, здравейте, довиждане и така нататък. Ето това липсва страшно много в България. Аз познавам такива хора, такива шефове, да речем, които са много земни, много често се разхождат сред персонала си и ако процеса работния го позволява, дори удрят паузичка по един час и половина, разказват си разни неща, без да им го брои, че са почували. Просто човек е решил да ти да се разходи и се поговори с работниците. Това ми направи впечатление. Не само там в Лихтенщайн, но и на други места. Сега Лихтенщайн, какво да ви кажа, какво да обясня, не можах да снимам, защото много мотели улички бяха, от тук зави, там зави, навигацията бърка. Това е едно друго, реално аз не бях и много навътре, да се каже, на няколко километра реално. Че тя, ако е 30 км, аз съм влязъл на много навътре. Аз реално нощувах на границата, точно. Дори не знаех, че ще вляза вътре, но последствие пътя ме заведе там, да разтоваря на едно място. Покрай това Боденското езеро, езерото е огромно, красиво, Планински район, що годе, да. Това е подложението на Алпите, в смисъл пред Балкана на Алпите. Върховете се виждаха за снижените надалеч, но аз ще излезе по текстилка и клип.
много голямо, с пристанищата, такива смисъл кейове, с яхтове. Виждах ги отстрани, защото пътя не водеше много близо покрай езерото. Освен това видях дирижабъл, или цепелин, както го нарече, който обикаляше района. Въртеше се, междуто с доста пръща скорост се движеше. Някъде около явно имаше и малко летище или аеропорт, защото и много малки двуместни самолети да летяха напред-назад, може 4 места са. Дирижабъла също нямаше атмосфера, той беше бял, берлен бял, на фона на такива белите облачета въобще не се забелязваше. Реално няколко пъти се опитах с телефона да го фиксирам, но просто не става. И си викам сега, ако слез някъде на ниско успея да го видя, да мога да се вижда. Хем да му се види дали обема да се проличи колко е голям. Но така и не ми се получи. Диспонента, докато ми беше казал, че като разтоваря, най-вероятно ще трябва да намерим някой място в паркинг, че някой да изчакам. В един момент още, защото района някой бил такъв тегъв, много поръчки. И реално, точно още не бях разтоварил и той беше пратил координации за следващия товар. Като единият беше от Лихтенщайн, а другия малко след това. Това е близко. Сяда. И оттам вече 470 км ми е маршрута до разтоварване, по първо разтоварване в понеделник, а след това още 250 имат до второто разтоварване. Но аз още имам 3 часа на шофиране по тахограф. Най-вероятно след 45-минутна пауза ще ми даде още около час и нещо. Така че ще гледам да премина възможно на едно колко мога постояние, според времето. Утре също, като се събуня, като се диспя, като спия на кафе, до 11 часа мога да карам направо. Също ще наваксам километри, да може понеделника да не го загубим, но да успея да разтоваря и двата товара и да натоваря този, да натоваря следващия, трети, нали, вече съм втори. Което вече ще бъде напредък. Ако не натоваря само разтоваря двата товара, е на нула. Тук някой колега пръсна на дума. Лошо, така както стане. Това нещо, в принцип, някой ме е притеснявало да пръсна гума и то, примерно, не задно, защото не задно, те са двойни гуми, големи, леко ще зарулее камиона, но няма да стане нищо страшно. Пукал съм на по-малко камионче, но съм пукал задно гума, леко разголява, особено ако се разтоваря. И това е, но ако подпиш предна гума и както сега тук сме свикнали да караме часове, сме се отпуснали, настъпили сме се удобно и волана го държим с едно пръще, само подпираме. Представете се, ако нямате добра реакция, веднага да грабнете моя на двете ръце, да стиснете и да тръгнете наляво или надясно, или съответно, трябва да купувате на обратната страна. Представете си какво може да се случи. Право канавки, манавки и по талан, като нищо. Това е цистерна. То се вижда, аз пък като випът ще говоря. Цистерните, тези за гориво, не съм сигурен дали не и за химикали и други такива неща, те се движат максимално с 80 км/ч. Тази дори превишава скоростта, въпреки това се движи по-малко, колкото аз се движа, мога да се движа по 90. И ще се наложи да не диша проекта. Сега вижте колко бавно става изпреварването, когато аз карам. Аз още не съм набрал 90, но почти.
80, а той да речем е с 85. А представете ли си, когато аз съм на предишния камион развивам 91, а другите се виждат с 90. Но в дългосрочен план, като го изпревариш, наваксваш време. Реално после го загубваш, изчезва ти отзаде, от поглед, отдал. Сега, принцип, тюровите, които са и другите камионите са пакета, те повечето се движат с 85-87. И често казвам, не знам защо, германците специално те се движат 80-83, защото така печелят време. Един вид как го печелят. Те карат с по-ниска скорост, но времето им за шофира не минава и спира. И реално те си правят сметка, като спират по главните, спират по аутопортите, където има ресторант, задължително компания, може да има и легло, в върска част. Те събота неделя задължително паркират камиона пред хотела и спят в хотела. Фирмите го плащат и така нататък. Така са научили, карат бавно, никой не им казва нищо, защото те казват, ми забрана, имаше задръстване, имаше ремонт, имаше не знам си кой имаше, не знам защо имаше. И карат бавно, печелят си така време, по-малко разстояние минават, по-малко километри, повече ползват дрифт. Което си е чисто байганевска черта. Мен ако питате. Много често настъпвам дясната паркировка. Този камион има тези сензори, като настъпиш паркировка да бръмчи и след лявата и дясната колонка. Казва съдно, след това на таблото, той е напълно дигитално, въпреки че камион не е някакъв кулни нов. Управлението на виждаш, когато си включил темпомат, километражчето с стрелкичката. Това е между две линии. Едната е прекъсната в момента, другата е непрекъсната. Дясната е непрекъсната, лявата е прекъсната, както ги виждаме на пътя. Значи пред там радар, камера или каквото е, ги наблюдава тези неща и си ги прави каквито са линиите, това ти показва и на таблото. Значи аз не че ще ето сега го спеди, сега пак ще говоря. Нали, това аз го виждам. Не че там гледам, реално си гледам пътя, единствено гледам темпомата на колко съм и километража евентуално, пуснал съм се да гледам температурата на влажещата течност на фреза. Е така, за моя спокойно. Дясно се виждат фотоволтаични паркове, са страшно много. Огромни територии са набучкани с тези неща, освен ветрогенераторите. Интересното е, че в момента виждам ветрогенератори само на единия хоризонт. Пред ляво, никъде другаде. Като има моменти, които не можеш да видиш чиста природа, гора, планина и така нататък, без да има да се възтърчат мерките. Тук даже направо съм чува. Но пък има доста цехови предприятия, големи. Такава тясната страна, съвсем огромни цехови, просто огромни. Наближаваме пак някакъв ремонт. Няма да ви пребивам от скупа още. Нямаше нищо интересно по пътя. Реално исках да ви покажа за тапите, тя пък много бързо излязахме от нея. Излязахме бързо, след като почнах клипа, но час преди това, когато влязахме, не беше така. До скоро виждаме, приятели, надявам се да намеря хубаво място за почивка събота неделя, където да се разхвърля, да видим красиви неща, странни неща, различни неща
неща, които не сме предполагали, не сме виждали. Не мога да коментираме. Така, до нови срещи!